дойдете в Туни, за да усетите истинския дух, естествено трябва да посетите шиша бар или да опитате ароматът на едно истинско наргиле. И нашата група, цялата сме си поръчали именно всеки по едно наргиле. Дали ще успеем да го изпушим, не знам, но пък иначе е много вкусно и много ароматно. Ябълково, да. И след това можем да отпием по една чаша чай с мента, който действа изключително успокояващо за лека нощ.